Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, искам да се извиня, че качвам това видео толкова късно, но просто нямах възможност да го направя по-рано. Разбира се, ако желаете още епизоди на TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И тъй като вече всички знаят, да, участвам в трети сезон на Къщата на инфлуенсърите и може да очаквате наистина много неща, които ще качвам покрай нея. Било то постове в Instagram или някакви TikTok-си. Също така ще правим реакции на абсолютно всеки епизод на Къщата. Като започваме с първият епизод утре, въпреки че той излезе преди няколко дни, аз още не съм го гледал, така че не се притеснявайте. А следващият излиза в четвъртък. И сега толкова съм ви дрънкал, нека видим какво ще открием днес в TikTok. О, братвето, което тайно харесва гаджетите. Здравей. Здрасти. На живо си още по-мръвка, между другото. Бобката ми е говорила. Ева, бобка. По-спокойно, брат. Вече стана кринч. Ай, тя е супер яка, брато. Смисъл имам предвид като характер. Ма не, аз няма да дам бас, няма да ти я взема, бе. Не, то си е твоя, спокойно, бе. Да, това. Ара, аз ще ходя да пика, чакайте ме тук. О, не. Ей, сега стане неловко. Забравяш ли се държа леко странно? Не, защо? Ти какво мислиш за Калина? Коя Калина? Е, как така, от около две седмици си пишат нон-стоп. Искам да ви се меса, ама аз не бих оставил нещата такава. Ей, сега стана интригата. Не мисля, че заслужаваш такова отношение. Мале. Коя е тази Калина, с която си пишеш, бе? Бата, Калина е баба ми. Това ме държих, че има нужда от компания. Знаеш да подкрепиме, ти я познаваш, тя ти прави ръване. Какво ти става, брат? What the fuck? Его и нас. Поредното топ видео от Наско. Ай, сега ходи, доказвай, че това е баба ти. Така се работи на 40 градуса. Пича си е направил подвижен покрив с кашолни връзки. Добре. Кой е тук? Ехо. Я! Че тук някъде да си видял да продават царевица. Ванката. И той не е добре. Той не е добре, вика. Той се вцепени. Мали. Викайте спасител, че май няма да излезе. Аз. Какво ще правите днес с дъщеря му? Ясно! What the fuck? Кумба? Мога ли да те питам къде беше петък вечер? Не помня! Навънка. Къде навънка? Някъде. С приятели. Днес е понеделник, ти се пребра днес. Ей, то човек да не се прибери 3 дена и веднага сменяш ключаките. Голям проблем. Беше ли с друго? 50-50. А, така! Добре, това не го очаквах накрая. Те обадиш на най-добрият ти приятел и да му кажеш, че си на среща с сестра му. Добре, ай, звънни. Добре. Ало, абе, сестра ти да не е от Варна, бе. Абе, как и така сме двамата излезли, къде не е от Варна? Е, не мога са на FaceTime, защото нямам бюня, ама е, тук е навънка, виждаме. Пред мен нещо ми говориш някакви глупости. Тя много така се оказа, бе. Не, беше на 6, на 5, на колко е? На 9, бра. А, на 9? Е, заманта, ман. Айде. Благодаря ти за смелостта, печелиш секс с студен чай с круша. Благодаря. Чао. Мале, много маняк. И как бихте реагирали, ако най-добрия ви приятел? Определено това беше добро. А. Па прическа. Ай, една мухар, ке пиенсе. Да, разбрахте. Добре, бе, ако всичките ти приятели почнат друс, и ти ли ще почнеш? Да, мамо, ще почнеш. Мамо, те си взимат наркотиците от мене. Аз съм техният плък. Искате ли да видите как в едно видео ще направя 5 видеа? Само да кажа фейда. Уили, колко сладко, бебе. Разплака го, явно не те харесва. Ама да си е бе майката, бе. Виж какво си грозно, бе, и не мога говори, също си се напил, бе. Какво насрали се, бе? Насрали се, бе! Как е ти малкото бебе? Не може. Ама реби си майката, бе. Ало, арена да, бъде. Да. О, никакъв шанс. Това не смей да го кажем. Това беше всичко от мене. И също така, ако си изгледал видеото до тук, искам да в коментарите да напишеш баница с Hello Kitty вътре в нея. Защото по този начин аз знам, че си изгледал видеото до тук. Не забравяй да харесаш и да споделиш. Добре, бе, всички ти... Това на края, too much.
813 човека са го изгледали до края, добре. Пишем. А така. Молец, приятел, виждаш каква безредица цари на всякъде цяла България. Малко е пиян манката. Депутат беше хванат да шофира в нетрезво състояние. Сега всички водачи, употребили алкохол или наркотици, ако бъдат спрени от полицай, веднага да арестуват полицая за това, че ги е спрял. Какво? А така! Опа! Видя ли какво става, като гласуваш за правилните хора? Айде сега, моето момче, белизниците да ми дадеш веднага. Арестувам се! Няма какво да чака ключовите за много добре патруката, са го направили, обаче. Личния автомобил и апартамента. Жена ти, майка ти, всичко искам. Тая униформа емка ли? Ле. Ма той наистина направо цялото родословно дърво му взе. Превъртяло е момчето. Здравей, братле. Попрещу. Чака пред детска градина? Не, чакам приятелката ми, все пак има празник. Приятелката ти учи в детската градина? Да, защо? Улили. Улили. Който няма търпение, понякога си плаща. Това беше гнусно. Когато видя новата прическа на братлето. What the fuck? Май фризьора му е заспал докато го подстригва, не знам. Майка ми когато ни вдигна. Оле-ле. Мане мъртъв е. Нещо му е станало. Чето ми е мъртво. Кого направи, бе, мама? Ах, маме, маме. Край умря. Умря, боже. Миличкият той. Аз, който никога не си вдига телефонът от първия път. Понеже бях останал по-миналата седмица само нас и сигурно 3 часа не си бях вдигнал телефона. Мале, какъв спам имаше. То не беше по Viber, то не беше по Instagram, то не беше да ми звънят. Аз такъв съм си се заблял на компютъра с слушалки, телефонът ми е някъде там на беззвук. Просто ако ви покажа съобщенията, които ми бяха написали после, мале, толкова съм се смял. Най-редките имена в България. Разгледахме миналата седмица най-често срещаните български имена. Нека днес погледнем и към най-редките. При момчетата те са Алдомир, Вангел, Елизар, Пелин и Ярослав. А при нежният пол... Абе, имам съсед Ярослав. Пол са Ахинора, Земфира, Кая, Лучия и Тамара. Я да видим има ли хора сред нас. И Тамара познавам. А иначе най-странното име, което... Аз съм чувал и беше на момиче от класа ми и Бонели. Значи не познавам друг човек с такова име. Напишете ми долу в коментарите кои са най-сраните имена на хора, които вие познавате, че ми е интересно. А е диагнозата иначе? Оли ли? Какво ме е дефекта сега? Той! Да. Братле, и какво трябва, няма да стане, вика и пътната помощ. Трябва да се лекува. А той я е викнал. Каква е диагноза? Качи я малко накриво. Между другото гледах по нова телевизия, че някъде в София глудница кучета са нахапали едно Ауди. По калниците. И цялото е в зъби. Какво ми става на тия кучета, бе? И аз се чудя откъде ми е толкова познат тоя. Не, стига, бе. Гледайте сега, не го познавам, знам обаче, че си изкарва пари и нямам представа защо първото нещо, което не е направил, да си оправи. Лично аз имам такъв проблем, ще направя всичко възможно да се погрижа за това нещо. Но всеки си решава все пак. Когато не съм виждала прекрасно ми уникално сладко и мило гадженце от 7 месеца, минали са само 3 дни. Оли ли? Изпадна в депресия момичето. Мъжки речник, първа част. Така. После ще измия чиниите. Никога. Няма да измия чиниите. Излизам за една бърза биричка. Ще се прибера от сутринта, ще стигам кръвното 10 пъти и ще излъжа 20, кога ще се прибера. Тя ми е само братовчетка. Спала съм с нея, затова не искам да я махам в Инстаграм. Взимам да за жена. Любим. Искам да спа с теб. Да, добре. Говори си, не те слушам. Ще гледам матч. Глух съм следващия час и половина. Това е така. Всички жени сте еднакви. Аз харесвам един тип жени, обаче другите са ми виновни. Ти знаеш ли аз кой съм? Никой не съм, просто мога да набия. Това кой го казва? Даже и не съм сигурен дали мога. Та е голяма курва. Та не ми пусна. Не ми готвиш. Мързима да си сготвя. Сигурно.
Не ми трябва навигация, се оправя сам. Как една жена на телефона ще знае по-добре пъти от мен? Какво искаш да вечеряме? Зареден съм с нерви да ти предложа 10 места и да откажеш всичките. Ела в нас да гледаме филм. Това трябва да довеждам. Извън кръга на шегата, има прекрасни мъже, които се обожават жените и няма да се обидят на нито едно нещо в това видео, много ясно. Защото просто няма да се припознаят. Еди, уреден. Какво ще клъвне? Дон Педро Лимонис, Ернесто Бабачани. Хванаха голям сом. О! Не... А, хванаха го, добре. Лашкай! Так му виках, че го изпуснаха. Бая малък! Аха, малък той. Бая малък съм, уле... Да? Когато Аверът ти се бави най-непредаващия момент. Жената ти праща много поздрави, брат. Братле, да, снощи много се радвам, че се видяхме. Беше много по-затворен разговор. Семейството, брат, е най-важно. Това е на първо място. Жената. Децата. Да, братле, да, наистина много е важно семейството. Добре, утре ще се чуем иначе. Али... Добре, айде тогава. Чао. Ей, сега лошо му се пише. Айде, чао. Притесни се. Еми, ко? Ко? Брат, тия печарки с нощите ти изъхнеш. Жената... Ама как рязко. Жената. Не е глуха. И рекламите не са това, което бяха. Купете си продукта, Tiger. Поне един. Пълъса. Мога да ви кажа, че рекламите на Tiger са брутални и ги прави Цуро. Ако някой не знае кой е Цуро, малък е. Просто ги прави да се пръсеш от смях. А не да минеш и да я пропусташ. Също това нещо, като го видите... Първо, че не е изрязано кенчето и седи с бял фон. И това пълъса просто убива. С картици ли ще играем? Ваша мелод. Какви картици? Какви картици, бе? Това не е играл. Ако искате с брат ви да играем, сте сли? Само откъсна главата. Опа, цакай! И два коза. И сега някой не е пускал преди това, нали? Пас. Спатия. Никога няма да е спатия. Купа. Без кос. Пас. Пас. Ма и без кос няма да е никога. Раздай всичко кос. А така, вътре. Мерси. Ще го излежа. Спокойно, не се ядосвай. Не се ядосвай. Ще го излежа. Пас. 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 Какво ми попъкаш? Я покажи. Я да какви карти имаш. Аз го чаках трето вале. Тръща ме, убих го. С картици ли ще играем? Трето вале, вика Милия. Когато го е страх да вика. Кво става, Дидо? А Дидо му били толкова разпади токите, че жена му свикнала на гледайки без загубели. А това кос ми ли са по те? Оле на майко. А? Това е цял килим. Чизъс. Опа! Прингълсче! С алкохол! Само за 18 лева. Ха-ха-ха, доял го за чипс. Винаги може да се измисли оправдание обаче. Баня, ох, кеф. Когато няма пари за басейн. Е, това е. Айде. Ако бяха вкарали от някъде балончета да изглежда като джакузи, ще жде още по-добре. Огледалце на стената, кой най-красив? Дон Карлеоне, ти си най-красивият на запад. Ле, ама как му стои, гледай. Абе, шукар, тенкю, циганчил, северо-запад. Мале. Гледалцето му се възхищава. Кевиме как има 4 коментара и 9200 споделяния. Holy fuck, брат. Този човек не е убил и дума от 20 минути. Мъжкото срещу женското подсъзнание. Сигурно не му харесва татуировката. Ако съм в гората и ма нападни мечка, дали ще оживя? Може би ако е малка, да, ма... Ама не, те пак са мечки и пак имат ногти. И се изведнъж, ох, този човек не е убил. Да, общо взето, понякога си мислим наистина големи глупости. Пловдив в момента. А така... Ще си правим яйца на очи на терасата. Случайно, ако се седа над мен, имате това обръщение към него. Човек, престани да бръмчиш, в една седмица те слушам. Искам да се наспя. Искам да се изкъпя на спокойствие. Най-омразното нещо, когато някой прави ремонт, мале. И аз както си седя в нас често, защото си работя от вкъщи, главата ми просто умира. Готови? Гълъбче.
Ау! Пах ти добрия диспенсър! А, още един гъл. Случайност не мисла. Само, че то се умрял. Ехо! Ало! Ей, братан! Братан! Проснись, брат! Братан? Ей, брат! Стани! Въй! Добре, не е съвсем умрял, нещо ма е... бил в лошо настроение. Ели от тези майки, които вечер така надават ухо на спалнят. Майка сварила сина си с по-възрастна жена от него в леглото. И го враснала с дъска по главата. Уу, интересно, нека чуем. Не. Не. Категорично не. Да легне при нас. Да, да, да. Първия път ми изпраса с дъска ли беше, аз не помня с кого беше. Още първия път. Не, питай я, защо? Не, я знам, питай, защото е легнала до мене. Защото съм легнал до нея за това. Най-напред. Е, казвам го. А кого врасна с дъска? Мене! Вас? Мене, да! Най-напред, когато я прибра! Той си не е доста старичък също! И той я прибира и аз ги виждам на леглото и изпръсках него! С какво изпръсках полицията? Вие сте голяма хулиганка! А? Хулиганка! Баба хулиганка! С дъската по главата! Тя живееше с един турч. Така. Обаче така го направи, че тя го разведе. Блажени са вярващите! Разведе го! И какво направи? Даже ако тя няма да си признае, аз бех и казала така, викам, Лили, всеки ще ти дигне палата, никой няма да ти гледа децата. Спри с тия мръсоти. Но и вие не оставате длъжна сега. Всеки може да ти вдига палата, тинтири-минтири. Зорката. Подхожда ми. 26 години е всеки ден с различни мъжи. Подхожда. Подхожда ли това? Оу, Фредера контра Яко. Тя е такава и знае за това. Всеки ден тук идват коли да я взимат. Разбрали бе! Понеже на мене ми дигат полите, аз на вас тук да жалирам така и петра. Нема що! Признавам го, хубава жена. Певица съм била, ходим по концерти, ще ви покажем и снимки даже. Те въобще обичам хората. Кодераци, които ви навестяват. Някакви дядовци кодераци тук ви навестяват. Не са дедовци. Я че гледам младежица до нея. Не отрича! Те жена са спус, аз пък неволно ви подцених. Колко му е забавно на Жорката. Я, това защо че гледам некои старец? Че приберем некои млад да ме гледа. Да, вие се жена с вкус. Да. Правилно. И изведнъж смениха темата от това с фраскането на дъска към нея. Вау, тя съвсем забрави. Взе, че и хареса май да говорят за нея. А, така, китайски измислиха дронове за превоз на хора. Очаквайте скоро. Летящи таксита в София. Хора, ходих на морето първи път, да ви кажа, хич не ми хареса в началото. Трябваше да вървя по нещо странно. После ме пускаха да се мокра, аз не обичам да се мокра. Разбира обаче се. Пак ми дадаха зор, върнаха ме там голямата локва. Взе, че ми хареса, защото стана мръсна, аз обичам да съм мръсна. После се разходихме да видим какво става. Влязах, после съм мала в водата. Вижте колко съм голяма и накрая накарах обаче малко да потичам. Все пак да сме във форма, че е лято. Бягахме си и после проскачах вълните, ма те пък много големи за мене. Ма я досаха, ама не им се дадох. И накрая много се изцапах в пяска и ме прибраха. Хайде, чао! Хайде, време е за друга баня. Ауто, бе това е. Не, брат, защо? Не, това не го очаквах, бах ти доброто меме, трябва да си го запаза. Панда, вижда ли? Я, Перси! Та, Панда, говори ли? Господине! Да спечелите пица! Да спечелите пица! Искам. А, добре, айде. Виждате ли през тази дупка? Виждам. Задаваме три бързи въпроса за футбол. Айде да видим. Ваучер от мистър Пица. За питбол. Къв питбол? За пица. От мистър Пица. Показвам футбол. Добре, айде. Така, първи футболист. Айде да видим. Виждате ли? Така, Бербатов. Няма как да не познае. Димитър Бербатов. Ето първи е готов. Втория. Три. Едно от три. Мбапе. Мбапе втори от целем. Така, третия. Две от три. Рамос. Така. Не! За малко. От цели отбора, ама... Нищо. Серхио Рамос. Пандата печели, на кой да дадем? Въпреки, че тук още не е влял на тази снимка. Какво печели човека? Я да видим. Отвътре. Безплатна пица! Честито, Панда! Айде. Отивай да ядеш. Виждали ме изобщо. Господин Панда. Мале, отивам да намеря тази локация в Google и чакам Перси. Ще ги познава без проблем. Добър ден, полицай Минджаки Зар, градски Шарево. Документи за проверка, моля. Добър ден, полицай Минджаки Зар, какви документи ви трябва? Шофьорска книжка, бе. То и на мене ми трябва шофьорска книжка, ама... има само банкноти. Дай насам.
Веднага обаче, предпочита зеленото пред книжката. О, хайде, идва, идва, бари, идват ми гостите. О, хайде, сме, хайде, бари, идва да си играем. Хайде сега ще черпа за моя роден ден. О, хайде, влизи, влизи. О, чакай сега, чакай да се върна да си видя и човешките гости. Аз и на тях трябва да им се зарадвам. Ой, да, здравейте, хайде, влизайте, влизайте. Хайде сега, бари, хайде да си махат къщата и да ходим да сядаме на масата. Хайде сега, тук малко песнички пяхме за хепи бърди. И така, и сега по-бързо, давайте, давайте да хапваме. Хайде на чупетини. Иначе петини на нас малко така да хапнем, да мухнем, уу, да. Мали, не ме такова нещо ми се е случило, потом ми се е случило веднъж година, да съм къде не видял. Мале, откъде да почна, чак се чуда. Чак се чуда, откъде да почна, боже. Мале, като лакома съм страшна. Гледайте, Коста, мали, аз такова нещо не съм виждала, бе. Аз се слушате, глянули, ами сега ям рожден ден, ям всичко, целият свят ще изям днес. Уу, айде, идва. Не ти личи, ма моето прасенце. Много яко му личи. Ще не мога. Тук ни ще живее бе, мамо. Защо бе ли? Жена сигурно. Чалото лице ще не мога. Тук. Защо бе, Вики? Ем, защото тук ни ще живее. Тази водата не мога. С моята вода ще не мога. Горещо ли ще живее? Аман. Да, горещо ме. И сега ли вечерта ли ще горещо? Да. Искам вече да се лягам, мамо. Добре, климатика, какво да направим? Да го пускаме ли? Не. Какво направи татко, че аз се оплачи, че какво направи татко, че уди? Развалила е климатика. Или? Знаеш ли, уди, ако направи? Какво направи? Слушам. От телефона си... Мами, аз не те чувам. От телефона си... Да. Включил телефона и тук включил климатика. Тъй ли? И никъде да, бяхме. Да, и отчело... И отчело... Тук отключи... Чи... Климатика. Аха, и ние тук седим на масата. Смарт, ние тук едем и на масата. И седим и помислях, че това е... Че това е някой... И той... Та пуснал климатика. Да. Да не изкара акълът. Да не изкара акълът тук. Да. Да. Защо така прави таткоч? Много сладко детенце. Тая кола май ще хвърля боба. What? А! То това е кучето! Леле майко. Пустете малко климатика нещо, ау. Ще пукне. Ами хора, ние до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао. И до утре.